Цветана Пиронкова се представи отлично на тенис турнира Уимбълдън и достигна до четвъртфиналите на преварта. Чуйте как оцени тя играта си в разговор с Красимир Минев. Цвети, искам да ти благодаря, че се съгласи да дадеш интервю за зрителите на Зона Спорт. Как се чувстваш вече в родния Пловдив? Благодаря, чувствам се много добре. Имам така няколко дни почивка, сега релакс и след това отново започвам подготовка за следващия турнир. Очакваш ли отново да предизвикаш фурор на Уимбълдън? Не ми е било това целта. Аз, отивайки на турнира, просто исках, понеже много обичам този турнир и много се радвах, че отново се връщам там. И някак си те нещата се случиха много естествено, аз бях много спокойна и бях във форма определено, пък и на мен тревата ми харесва като настилка, така че всички тези неща се съчетаха и ето, че един добър резултат се получи. Кое е по-особеното в Уимбълдън? Това, че все пак там е възникнал тениса, това е първият турнир, най-старият турнир, пък и самата трева някак си предава така много едно особено чувство. И клуба е прекрасен, легендите са там винаги, така че атмосферата е страхотна. Атмосферата е точно като тениса преди години някакси, точно когато е възникнал и по-специално, определено е по-специално от другите турнири. Кое не ти достигна да спечелиш срещу Квитова? Аз мисля, че Квитова игра по-добре от мене, поне в този ден. Мисля, че тя беше по-добра състезателка. Аз, разбира се, направих всичко възможно, дадах всичко от себе си, за да мога да я победя, обаче не успях. Тя е много мощна и играе много силов тенис. Не успях да й се противопоставя, пък и сервизът е невероятен. Може би моята грешка беше, че аз не успях да си вкарвам първия сервис до такава степен, до каквато исках. Втория сервис, моя специално не ми е силата, по-скоро първия имам много хубав първи сервис, но не успявах да го вкарвам. И това на нея й помогна още повече. Имаше ли някакви притеснения преди началото на Уимбълдън? Честно казано, не. Вече претръпнах. Наистина нямах страхотен сезон след Уимбълдън, пък и тази година. Но в крайна сметка аз съзнавам, че това е тениса. Това е нашия спорт. Постоянно има нови турнири и винаги имаме възможност да се докажем. Така че просто се отпуснах и се наслаждавах. Знаеш ли защо те питам? Миналата година след отпадането ти на полуфинала, баща ти сподели, че това никога няма да се повтори. Ти обаче беше на път да го опровергаеш. Какво не ти достигна? Той баща ми е доста емоционален и по някой път така говори такива неща. Аз мисля, че се представих много добре. Представих се оптимално на този турнир. Просто в този ден съперничката ми беше по-добра от мен и не успях да я победя. Какво си казахте с баща ти, който е и твой треньор, след приключване на участието ти на Уимбълдън? Просто споделихме, впечатлението си от турнира. Той беше също така доволен, както бях и аз. И така. Сподели, че е емоционален. На телевизионните екрани пък се показва, че крие емоциите си. Как усещаш неговата подкрепа, когато си на корта, когато вече си излязъл срещу съперничката? За мен е много важно той да е там. Ние не си говорим някакви стратегии, тактики и така нататък. Не, просто може да се каже, че с поглед се разбираме. Аз просто на мен ми харесва да усещам неговото присъствие там. Това някакси така ме успокоява. Как би определила годината между двата успеха на Уимбълдън? Полуфинал през 2010 и четвъртфинал сега 2011? Като година, в която научих много неща за себе си, за играта ми и която ми помогна да подобра нивото си на игра. Цветя, била ли си разочарована през тези 12 месеца от нещо? Не мога да кажа, че съм била разочарована от каквото и да е. Мисля, че ако става въпрос специално за моето представяне, ако това визираш, определено не. Мисля, че се представях, мога да кажа, добре по турнирите. Аз играя в най-големите турнири срещу най-силните съперници. И съответно мисля, че е много трудно постоянно да играеш полуфинали и финали. Но, пак казвам, аз отивайки на турнира винаги давам най-доброто от себе си, така че аз няма за какво да съжалявам. Цветя, кое е усещането да си сред елита?
да си с всички тези големи звезди, за които спомена преди малко? Ами аз както бях по-малка, това беше едно от нещата, които много ме вълнуваше. Първият ми турнир беше Уимбълдън и като отидах там за първи път, направо се стресирах много, защото всички тези звезди, които гледах по телевизията и моите кумири, ги видях там да минават покрай мен, че дори да ме поздравяват. За мен това беше нещо невероятно. Лека по лека, нали, свикваш тяхното присъствие и вече не се вълнувам толкова. Това е другото, което, нали, го смятам като голям успех за мен, че съм там и съм част от тях. Спомена за кумири. Имало ли си така тенисистка, на която си искала да приличаш, да подражаваш? Всяко момиче е било така или момче? Ами определено много харесвах играта на Щефи Граф. Просто невероятна тенисистка, невероятен професионалист. А също така и на сестрите Уилямс. Как приемаш факта, че България ще бъде домакин на турнира на шампионките следващата година в края на октомври? Ами това е просто един така изключителен успех за българския тенис и мисля, че хората все още не го осъзнават. Даже аз като чух така, малко в началото не успях да повярвам. Това наистина е нещо много голямо и това става благодарение на усилията на нашата тенис федерация и също и на подкрепата на премиера, и за което, нали, разбира се, им благодаря. И ако имам възможност да участвам на този турнир, ще съм изключително щастлива и ще се опитам да се представя оптимално. Любителите на тениса ще могат да те гледат на живо заедно с едни от най-добрите тенисистки в света. Ами да, това мисля, че е много хубаво както за тениса, така и за нашата страна, защото така ще предизвикаме интерес към България покрай този турнир. Как приемаш медийния интерес към теб? Остава впечатление, че не обичаш да даваш интервюта, така ли е? Ами... Определено не ми е любимото нещо това. Аз не играя за да давам интервюта и за да бъда популярна или нещо такова. Обичам да се концентрирам. Не обичам да се концентрирам върху тениса и върху нещата около него, а пък това вече е нещо, го приемам като нещо странично, макар че някой път наистина няма как да си е част от играта. Критиките, приемаш ли ги? Ами, критики мога да приемам само от баща ми, който ми е треньор. Всички други критики някакси са, как да кажа, неистински, защото никой не знае, никой не ме познава мене и никой не познава играта ми. Така че не мисля, че някой може да ми каже каквото и да е било специално за тениса. Ще звучи много несериозно. От какво се дразниш? Гледам да не се дразна. Особено като играя, гледам да изолирам всичко наоколо, шумове и така, някой като преминава по трибуните, нещо подобно. Гледам да ги изолирам тези неща и да се концентрирам върху матчът. А извън тениса, нещо, което те дразни, има ли? Не бих казала. Може и да имам. Предпочитам да не говоря за тези неща. Винаги ли си така усмихната и позитивно настроена? Ами, да, може да се каже, аз съм позитивен човек и може да се каже, съм лъчезарна и поне така ми казват хората, но да, гледам да не се концентрирам върху лошите неща и да виждам така все хубавата страна. Какво ти донесе известността? Не мога да кажа, че ми е донесла нещо. Както вече казах, това не е нещо, което ме интересува и не е нещо, върху което се концентрирам. Определено, нали, хората вече ме разпознават повече. Това, нали, до някаква степен ми показва, че съм направила нещо и че съм успяла. Но не мога да кажа, че е нещо, което много ми харесва. Кое те прави щастлива? Щастлива ме правят много неща, най-обикновени неща. Примерно реализация в това, което правя, ме прави много щастлива. Семейството ми, приятелят ми. Най-обикновени неща. Какво мечтаеш? Ами, имам така доста смели мечти. Разбира се, всеки трябва да има мечти. Свързани с спорта, разбира се, мечтая да спечела голям шлем. Това е най-голямата мечта, която имам и ако си сбъдне, просто не знам.
Кое спъва проекта за твоя школа? Знам, че искаш да направиш твоя собствена тенис школа. Ами нищо не го спъва, в смисъл това си зависи изцяло от мене и от моето семейство, разбира се, защото ние сме заедно в това. Нали, преди година общината, Пловдивската община ни обещава място тук в Пловдив, което може да ни го даде така под аренда, което да направим нашия проект. За момента нали, няма някакво уникално развитие, или поне аз не знам. Но мисъл, не искам да обвинявам никой или каквото и да е. Все още тичат процеси по това място. Така че може би за бъдеще може и наистина да ни го дадат. Пък и аз в момента, нали, все пак съм активна състезателка, има върху какво се концентрирам. Но това определено ми е една мечта и наистина може би един ден се надявам да стане реалност. Това означава ли, че би работила с деца? Ами да, разбира се. Аз още от малка така съм си представила, че един ден като спра да играя професионален тенис, това ще е нещо, което ще правя. И мисля, че нали, при положение, че имам опит в този спорт и съм се реализирала по някакъв начин, ще има на какво да науча следващото поколение.